Здравейте, гледате Винаги в неделя. Тук при мен в студиото вече е Бианка Панова. Здравей, Бианка. Здравей. Драго ми е да те видя след толкова време. Ще поговорим и за книгата ти, но преди това бих искал да те питам, какво е за теб свободата, Бианка? Както беше казал един унгарски поет, за любовта аз давам си живота, за свободата давам любовта. Нещо много силно, много недостъпно и нещо, за което си струва да се бори човек. Чувстваш ли, че свободата е нещото, което ти липсва в онези години, в които работеше с своите треньори? Не, тогава, когато си в средата на нещото, с което се занимаваш, много трудно можеш да погледнеш от друга гледна точка. Тогава сме били просто едни деца, възпитани по този начин и много затворени, така че не сме знаели какви права имаме. Спомням си, че руските гимнастички бяха подлагани на изключително строг режим. Между другото, нашите колеги са направили един колаж тук с теб и едно много интересно словосъчетание в името на спорта. В името на спорта ли направи всички компромиси? Знаеш ли, аз просто много обичах това, което правя. Започнах с голямо желание, с голяма любов и единственото нещо, което ме интересуваше, беше да не би да направя нещо, което да разочарова Нешка, другите ми треньори и учители, да не би да разочаровам българската публика. И започнах с тази идея. Чувствала ли си, че си подценявана? Не. Не. Никога. Спомням си на времето, че имаше една такава теза, че никой не е вярвал, че ще станеш шампион. Да, така беше. Така беше, нали? Между другото, това помогна ли ти или ти попречи? Това 1000% просто много ми помогна, тъй като аз започнах с много перипетии. Първо се опитах в спортната гимнастика, после в балетно училище, после отидох на аудишън за един филм български, пак не ме приеха. В ансамбловите съчетания. Но в киното участва веднъж. Не, участвах като гимнастичка в Акатамос, филма на Георги Белгеров. Да. Добре, ако сме така до болка откровени, успя ли да простиш на Нешка? Когато си млад и не разбираш, всичко го приемаш твърде лично. И когато си убеден в своята кауза, когато минат години, вече поглеждаш по друг начин на нещата и разбираш, че всичко е трябвало да бъде точно така, както е, че хората, които си срещал през живота си, са били с мисия, кой за награда, кой за изпитание, кой за наказание. Стоп! Искам да ми разтълкуваш тези три думи. Кой за награда? Точно така. Кой за изпитание? И други за наказание. Хайде сега да видим. Кои бяха едните, кои бяха другите, кои бяха третите? Моля те. Книгата излезе вече. Моля те, искам да ми кажеш. В книгата... Това, което си написала в книгата е едно. Това, което е в главата ти е съвсем различно. Плюс това не забравяй, че авторите понякога оставят по един скрит коз в ръкава си. Искам да извадиш този коз и да го сложиш днес на масата. Разбира се, аз съм описала всичко в книгата си, тъй като тя е изключителна с това, че е на базата на лични преживявания. В личното преживяване няма лъжа. Кой беше изпитанието в личното преживяване? Изпитанията бяха страшно много. И, примерно, ако ме водиш към въпроса за Нешка, Нешка е едно от изпитанията. Не, в никакъв случай. Може би голямото ти изпитание е било друго и ти няма да го споделиш с читателите си, но с зрителите на Винаги в неделя ще го споделиш. С такъв водиш как да не го споделиш? Много ти благодаря, ласкаеш ме. Кое беше? Изпитанията бяха страшно много. Първо, да се преборя с страха си. Да се преборя с това чувство на несигурност, което, примерно, изпитваш, когато си мислиш, че не си достатъчно готов. Да се преборя и да се науча да бъда уверена.
да бъда силна и да отстоявам това, в което съм убедена, че съм права. Сега се сещам за нещо, което ми е правило впечатление, защото съм чел много автобиографии. Тоята книга съм стигнал до средата, признавам, не съм я прочел цялата, но може да ми подскажеш. Вярно ли е това, че най-трудният преход в живота на спортиста е веднага след края на спортната му кариера и пътя към новия живот? Много си прав. Някой беше казал, че покоят за спортиста е болестно състояние. Как се излекува? Имах щастието, че след като приключих активна състезателна дейност 1992 година, тъй като аз се готвих безуспешно за Олимпиадата в Барселона 1992 година, имах щастието да мога да продължа моята дейност по шоу-програми, демонстрации и така, до доста пределна възраст. Между другото, това е пътя и на голяма част от световно известните американски спортисти. Ами това ме спаси, тъй като аз с съпруга ми напуснахме България 90-та година и имах възможност да правя много креативни неща. Участвала съм с много интересни хора по различни шоу-програми, което пък много ме обогати. Добре, търсенето на път и миналото, което всъщност е минало на слава, не се ли сблъскаха в една колизия, която да ти навреди на психиката, например? Не бих казала. Бих казала, че така съдбата ме защити от тази колизия. Да. Ами, роди ме мамо с късмет и ме хвърли. Точно така. Но имах щастието да среща съпруга ми, доктор Чавдар Нинов, който пък ми даде абсолютно друга визия за нещата. И не беше лесно в интерес на истината. Как отметна коса, когато говори за съпруга си. Тази Бианка, голяма любов. Това ли е голямата любов? Да. Това е. Това е голямата любов. Тя е описана отчасти в книжката. Правя втора книга. Като каза прави и си помислих, че ще кажеш правим трето дете. Ами, никой не е късно. Знае ли човек? Да, наистина. Старата поговорка човек е толкова голям, колко са големи мечтите му, в твоя случай като че ли е валидна? Ами, човек престава да е човек, когато спре да мечтае. И аз съм имала такива моменти на депресия, примерно след Сеул 88 година, след като се роди сина ми, просто изпаднах в една такава ситуация, която забравих за себе си. Сеул беше четвърта в многобоя. В Сеул бях четвърта. Да. Това беше трагедия за мен и за спорта въобще. Има и моменти, в които си била на ръба. Всъщност те остават винаги скрити, като че ли, Бианка, тези моменти. Това ли са моментите зад кадър, за които ще прочетем в книгата ти? Ами, да, всъщност едно време беше голяма гордост да се наречеш златно момиче, но хората знаят само едната страна на нещата. Те виждат триумфа, радостта, гордостта. Винаги медала си има и друга страна и аз съм се опитала да го покажа в книжката, но книгата е много позитивна, защото за млади хора, които се занимават с спорт и не само, които търсят пътя си в живота, могат да извлекат полезни съвети. Примерно това, че всички знаем, че нещата в света се влияят от 2 или 3 неща. Страх, любов, секс или може би пари. Бих казала, може би пари. Ако поговорим за първите 2-3, как ги преодоляваш? Ами, страх и любов. В книгата си пише, че любовта е по-силна от омразата, че с любов се постига много повече неща, отколкото с страх. И затова мисля, че книжката носи позитивни послания. Най-силното оръжие, казват някои. Петия елемент. Добре, тъй като ни остава съвсем малко време, Бианка, бих искал да намигнеш на живота и ако приемем, че можеш да извадиш от него най-големия си урок, кой ще е той? Уроците са много. Както има една латинска поговорка, Doctrinas multiplex, veritas unas. Ученията са много, истината е една. За всеки човек истината е различна и трябва сам да достигне до нея.
И мисля, че точно това е смисъла на живота ни. Смисъл, всяко препятствие е с някаква причина. Сега, освен всичко останало, разбирам, че и се увличаш от латинския. Не, мъжа ми е лекар. Покрай него ли е всичко? Не искам, слушам и запаметявам някои неща. А той на какво те учи? Той е големия ми мотор в живота. Както беше казала Леля Ванга, Бог да я прости, той беше ходил при нея и тя го беше посочила с пръст и беше казал: те организатор. Така че идеите са негови. Той е изключителен човек, занимава се с много хуманна професия, с една уникална система, която помага на много хора да възвърнат здравето и усмивките си. И тази... Доколкото знам, е много уважаван специалист в страната, в която живеете. То, нали, знаеш, че в България, какво беше казал Христос? Няма никой пророк, който да обича страната си село, точно така. Но не мисля така, тъй като ние от 2009 година сме за по-дълго в България, в родината, и през него са минали повече от 30 000 пациента, което е страшно много като цифра. И сега идеята е да се разпространи това нещо, за да се обучат кадри, специалисти, лекари на тази система, тъй като тя е уникална. Отвори една скоба, съвсем накратко. Отвори една скоба. Каква е тази система по-точно? Тази система е негова инвенция, негово изобретение. Не съществува такава в момента в физикалната медицина въобще по света, тъй като той много обикаля из Европа и света последните 10 години. Той ще помогне ли на моите депресирани приятелки, които ми дерат колата с пирон редовно? Трябва да им се усмихнеш и да им изпратиш по една въздушна целувка. Това е лечението, според мен. Така ли? Виж колко лесно било всичко. Откъде сили хората да преодоляват тази злоба? Аз знам, че си човек, който е минал през немалко върхове и падове. Знаеш, и то просто като че ли е заложено в човека. Паметта има услужливост да помни само хубавите неща. Поне при мен е така. Аз съм забравила толкова лоши неща. Освобождава ли това, Бианка, когато го забравиш? Абсолютно освобождава. Забравяш, прощаваш, хвърляш го в безкрая и повече не мислиш за него. Станало е. Виж ти. Знаеш, и много малко хора успяват да преодолеят тази омраза. В твоя случай тя, като че ли, ще използвам твоята дума, е била и мотор за развитие. Защото понякога в името на спорта човек наистина прави големи компромиси. Ти каза за някой от тях. Но ако сега се върнеш назад, би ли направила тези компромиси? Знаеш ли, скоро си говорих с Иляна Раева и така се върнахме в миналото и в онези времена, когато се каляваше стоманата, така да се изразя. И стигнахме до извода, че или съм била много дебелокожо същество и до мене просто не са достигали тези неща, или съм била страшно силна. Едно от двете. То дебелокожието понякога помага, понякога пречи, но мисля си, че ти си човек, който е голям боец и носиш много рани. Позволи ми да те познам, защото знаеш, че сме от едно поколение. Човек с много рани е и дълбок мислител. За да седнеш да напишеш книга, сега ще се опитам да те хлъзна, за да ми кажеш най-сетне, защото се опитвам вече повече от 10 минути да извадя това, което наистина е останало зад кадър и не е намерило място в книгата. И кое е то? Да, по-добре започни сами да и ми го кажи. Значи, аз когато започнах да пиша тези спомени на компютъра си, изобщо не мислех, че ще стигнем до там, че ще се заинтересува и ще издаде
този краен продукт, тази книга. Пише го по-скоро като автотерапия. Бянка, имаме още 2 минути да си признаеш, така че ще си признаеш. Просто го написах и чувствах как се освобождавах от това тегло, че примерно не съм направила нещо както трябва или е можело по-добре да го направя. Димитър Бочев ми беше казал преди много време правих интервю с него, че писателя слага своята отрицателна енергия и емоция на белия лист и така се освобождава от нея. Много е прав този човек. Това ли направи и ти? Просто излях цялата си душа. Това е един опит да се появя пред българска публика, само че не по състезателно трико, просто по душа, без протекции, без брони. По-гола ли си, отколкото по трико? Какъв въпрос ми задаваш сега? Той е много силен метафоричен въпрос този. Без протекции и без брони. Разбирайте го както искате. Гола облечена. И без броня. Да. Това ми допада. Добре, ако приемем, че скоро идва годината на змията, а змията символизира мъдростта, като те слушам с тези фрази на латински, които ми казваш, коя мъдрост от живота ти би искала да споделиш с нашите зрители и да им нашепва през 2013 година? Сега не съм мислила, честно, изненадваш ме с този въпрос, обаче сега просто ми идва в съзнанието една такава мисъл. Много ти благодаря, че само с този въпрос те изненадах, Бянка. Не, ти 10 минути просто ме въртя на шишто. Но ми беше много приятно, в интерес на истината. Сентенцията е такава: безмислено е да казваш на някой лети, ако няма криле. Ние сами трябва да си създаваме тези криле, именно с хората, с които общуваме. Трябва да си много внимателен с какви хора допускаш в обкръжението си. Защото има хора, които те зареждат, които ти дават мотивация, които те карат да бъдеш това, което си. И аз съм много щастлива, че тук в България намерих приятели, които ми дават криле. Бянка, пожелавам ти да имаш едно топло и красиво Рождество Христово. Благодаря ти за това участие в Винаги в неделя. Останете с нас. Продължаваме след малко.